Да се опитват. Хей, Мария! Да ти пи, повече мен ти нищо не ти стана. Повече мен от тебе ли пи? Да. Защото аз пуших наргиля, това ме изсреднява. Ти не пуши никакво наргиля почти. Пуши. Айде да си ходим да си направим. И това, разкри викри, си ме положи, да си изпера сега и айде да спем. Номера не се миска, номерата са ми много, едната ме притисна. Ами сега, номера не се миска, номерата са ми много, едната ме притисна. Ами сега, иска много, иска